Добро утро, прекрасни мои. Аз вече съм на нашето вълшебно място, както го наричаме, нашето убежище, където ще прекараме следващите 4 дни. Нашето местенце, където през следващите 4 дни ще се оттеглим с едни наистина прекрасни хора, за да преживеем дни наистина трансформиращи, магически дни, време, в което ще се преподредим, ще се пренаредим отвътре, време, в което истински ще се погрижим за себе си. Сега малко повече ще те въведа в това наистина вълшебно място. Ето, характерното за това място е, че тук няма автомобили. Движението се случва с помощта на малки коли, които всъщност пренасят багажа от едно място на друго, което прави местенцето идеално за почивка и за това оттегляне, от което ние имаме нужда в момента. Друго много характерно за това местенце е, че тук има наистина невероятна зеленина, уникално добре поддържани градини. Ето виждате, това е лавандула, роза. И то е разположено на доста голяма площ, но в същото време усещането за уединение тук се случва по един наистина прекрасен начин. Аз много се гордея, че вече и в България има такива места. Места, които не просто са така ангажирани с това да застрояват до безкрайност площта, с която разполагат, а по-скоро места, които наистина да се погрижат, да има едни прекрасни, разкошни градини. Искам да ви кажа, че тук има невероятни пеперуди. Уханието, което се разнася от всички тези хращчета, е наистина изключително. Птички пеят. Въобще човек има усещането, че наистина се намира в една райска градина. Ето тук една пеперудка, не знам дали се вижда. Вижте колко е красива. Ето това са тези коли, за които ставаше въпрос, които всъщност предвижват хората от едно място на друго. Разкошни рози. Тук има невероятни растителни видове. Тук има изключителни дървета. Градината се прави с наистина много голяма отговорност, с много така познание в тази област на градинарството. Има прекрасни озеленители, прекрасни градинари, които всъщност наистина са създали от това прекрасно място на нашето Черноморие, близо до Созопол, един истински рай. Едно усещане за наистина една райска градина, където наистина е прекрасно, просто нямам думи. Аз, въпреки че с нощи до късно вечерта, чак до 9:30 имах практики в Пловдив, пътувах през нощта и пристигнах късно през нощта с нощи, за да имам време да подготвя мястото, където ще бъдем. Вижте само какъв разкош. И на всяка крачка, която човек преминава, той се натъква на точно такива прекрасни градини. С доста сериозно разстояние между отделните къщички. Къщичките са само по на 3 етажа. Наистина човек така има време да се уедини, защото тук няма автомобили. Има време да си направи прекрасни разходки, защото самия резорт е доста така обширен и прекрасен. Така че за мен това е наистина съвършеното място, където всички ние да се уединим, където да се погрижим за себе си, където ще медитираме, ще правим йога, ще правим пранаяма практики, знаеш, това са дихателните практики в йога. И наистина това място, което съм избрала, разбира се, то не е случайно, ще ни помогне много истински, много дълбоко да се потопим вътре в себе си. Защото, както ви казах предния път, ретрит не е просто почивка с йога, не е просто ваканция, а точно обратното, това е
едно оттегляне от света. Това е една възможност да се уединим и наистина да преживеем едни много-много вълшебни дни. Сега те водя на нашето специално място. Аз вече очаквам нашите хора да започнат да пристигат един по един от всички краища на България и не само всички краища на България. Имаме хора, които пристигат специално от чужбина, където живеят и ще така бъдат на нашия прекрасен ретрит. Ще можем да споделим заедно пространството си. Сега те водя на нашето място в целия този резорт. Виж какви красиви пейчици има тук. Наистина градините са перфектно поддържани, а тук има една прекрасна гора. Ето тук всяка сутрин ще правим нашите прана-яма практики с поглед към гората, която пък гледа към морето. Тук ще имаме възможност сутрин много рано ще бъдат нашите сбирки. Много се надявам да чуваш и птичките. Ще имаме възможност да правим дихателни практики на свеж морски, рано сутрин въздух с поглед към ето тази борова горичка, защото, както ви казах, нашия резорт е разположен на морето, но в същото време е разположен на борова, в самата борова гора, затова въздуха тук наистина е изключителен. А ето тук ще се случват нашите прекрасни йога, медитации, практики. Ще си говорим специални неща, ще си разказваме специални неща. Отварям вратата за вас, за да ви въведа в невероятно уютното пространство, където ще се случват нашите прекрасни йога практики. В момента вече подготвяме нашето пространство. Кажи здравей! Подготвяме нашето пространство, така че да имаме чудесно озвучаване. Също така се грижим за това да бъде обживяно от нас. Специални аромати, специален инсенс ползваме, който съм донесла от Мексико. Майта използват такъв инсенс, какъвто ще използваме за нашия ретрит тук. И въобще можеш да се увериш, че имаме наистина съвършените условия, за да се погрижим за себе си, за да преживеем 4 наистина магически дни в компанията на изключителни хора, защото всички хора, които ще се съберем заедно малко по-късно започваме с първата ни практика, всички хора са наистина прекрасни, всички хора вибрираме в една и съща прекрасна честота и това е местенцето, където аз ги очаквам, където съм ги поканила. Здравейте, ако пътувате в момента към Созопол, към нашия резорт, в който ще се уединим. Очаквам ви, времето е просто фантастично, птичките пеят, цветята са нацъфтели. Имаме наистина всичките условия, свеж въздух, борова гора, цъфнали цветя, уединение, интимност. Така че да можем да се погрижим истински за себе си. Знаем, че всеки един от нас живее изключително динамичен, изключително напрегнат начин на живот и определено това, което всички ние се опитваме да се учим, както и аз самата, е това да имаме възможността да се оттегляме за малко от ежедневието, да си подаряваме редовно по малко време, в което да се възстановяваме, да се освежим отвътре, да се преподредим, защото понякога човек се чувства безкрайно разбъркан отвътре, когато кръстосва между различните задачи в ежедневието. И всъщност най-доброто нещо, което аз съм открила в ежедневието, което наистина за мен прави чудеса,
Това е ежедневната медитация, макар и 15 минути на ден. Това нещо на мен ми дава способността така да не прегоря, да не изпуша, както има една хубава думичка, много образно описва нещата. Много често изпушваме, не давайки си достатъчно възможност да отпочиваме. Почивката не е нужно да бъде 2 седмици, 1 месец. Тя просто трябва да бъде редовна и това е, което ще направим следващите 4 дни. Истинска грижа, далече от динамиката на ежедневието. Колкото и човек да обича това, което прави, е добре от време на време да се оттегля за малко, да наблюдава това, което се случва вътре в него, да сподели времето с прекрасни хора и въобще тази малка грижа ежедневно. Напомням ви отново, подарявайте си, намирайте своята форма. Аз съм намерила в медитацията моята форма. Тя за мен работи перфектно. Но може би вашата форма е друга. Има толкова много форми на възстановяване, толкова много форми, които да ви карат да се чувствате добре. Всичко, което е ваше хобби, всичко, което обожавате да правите, всичко, което ви доставя истинска наслада и имате тръпка за времето, в което ще имате възможност да го направите. За някои това са плетки, за други това са да си бродират нещо. Понякога хората ходят на риба, друг път бягат. Всеки има своята форма, в която да може да разтоварва, в която да остави съзнанието му да почива, защото съвременният човек е основно човек, който работи с ума си, не толкова с тялото си. И това съзнание е добре от време на време да му даваме малко време да отдъхне, малко време да отпочива. Аз продължавам да подготвям нещата, да настроя всичко така, че наистина по най-добрия начин да имаме условията да се случи нашето възстановяване, нашия великолепен морски йога ретрит. Както казах, времето е магическо, магически хора очаквам малко по-късно, с които ще споделим това пространство. Щастлива съм, че те въведох. Вярвам, че си усетил този много приятен покой, който лъха от цялото това място, което ти показах. Пожелавам ти един наистина магичен и много дъгичен ден. И в днешния ден опитай се да правиш същите неща, които имаш да правиш, да гониш същите задачки, които си поставил за днешния ден, но една идея по-бавно, една идея повече с наслада, една идея повече с осъзнаването, че вече е лято, вече сме в сезона, който чакахме цяла зима и да можем да ловим ароматите на липи, да можем да ловим всички аромати в пространството, да правим нещата, които е важно да правим, но и в същото време да имаме сетивата да се наслаждаваме на всичко това, през което преминаваме. Вълшебен и магичен ден ти пожелавам и до скоро! Чао-чао!